А инфлацията ще попречи ли на страната ни да замени левовете с евро? Как ще се справим с поскъпването? Има ли вариант правителството да компенсира най-бедните? Следва разговор с икономиста Любомир Дацов, който, помните, беше номиниран за министър на икономиката в първия проектокабинет на Слави Трифонов. Преди това чуйте какво каза по повод невнесения план за устойчивост и развитие лидера на ДПС Мустафа Карадая. Някои от нашите съседни държави, членове на Европейския съюз, вече изхарчиха половината средства от плановете си за устойчивост и развитие. Ние още не сме си пуснали фиша. В тези кризи България има нужда от ускорено икономическо развитие. България има нужда от обединение. България има нужда от стабилност. Българските граждани имат нужда от сигурност. И така, Любомир Дацов е тук. Здравейте. Здравейте. Много ли губим от това, че не внасяме този прословут план? Ето, казват, хората вече изхарчиха половината от парите, от милиардите, които идват от Европа, пък ние не сме го внесли. Голям проблем ли е това? Вие искате да видите една широка усмивка от мен явно, задавайки ми този въпрос. Аз по принцип обичам усмивките, но в случая не ви провокирам към това, към анализ. Погледнете бюджета на страната, където за тази година са предвидени, ако се налъжа, 6,6 милиарда лева, които да бъдат похарчени за капиталови разходи. Собствени европейски пари. Ако се налъжа, за първите 7 месеца нещата са приблизително около 2 милиарда похарчени, а сигурно към края на август, пък и септември, нещата няма да бъдат много по-различни, ще бъдат, да кажем, 3 милиарда. Тоест, ние през бюджета набиваме кухи разходи. Тъкмо това щях да ви питам, какво значи да набиваме кухи разходи. 50, 60 или 70. Аз мисля, че дори с всички допълнителни разходи, които се случват в момента, или се опитваме да платим по някакъв начин, ние ще имаме поне 1,5 милиарда спестени само от капиталовата програма на бюджета. Не мисля, че първо има плана, за да ви отговоря. Той е връзка между визия, между нещо написано на хартия, като план, и стоящите зад него проекти. Големият проблем е, че почти няма визия. И всъщност това е главният проблем. Нито в първия, нито във втория му вариант. Вие сте ги чели. Не, няма визия като цяло в държавата, няма капацитета да направиш и хора, които да могат да направят така, че да гледат поне няколко години напред. Институционалната среда и структурите, които се занимават с това, може да се каже, че са в окаяно състояние. Ако кажете в едно министерство, кой се занимава с политиката и кой увързва политиката и визията на министерството с стратегията и с бюджета, ще ви кажа, че такива звена няма. Има счетоводители, но няма икономисти в повечето от тях. В принцип, Министерство на финансите има някакъв капацитет. БНБ е, може би, основната институция, която има възможности за планиране, но тя не е в тази сфера. Тоест, това, което се нарича правителство, ситуацията, за съжаление, бих казал, че е абсолютно незадоволителна и неприемлива. Сегашното правителство? Не, то няма значение. То е администрацията, която прави нещата, е една съща. Добре, но имаме два варианта на план. Един е този на Томислав Дончев и на правителството на ГЕРБ, то и този на Пеканов и служебното правителство. Да, има ли разлика? Има ли промяна? Не, има някаква разлика. Достатъчно добре го обясниха, според мен, това, който е чел вестниците, най-малко и медиите слушал, ще знае и ще види, че има разлика. Но тя не е съществена. Първо, там има политически ангажименти. Тези политически ангажименти, например, в този план, които са за визията за развитие. Служебното правителство такива ангажименти не може да поеме, защото това са ангажименти основно за структурни реформи. Структурните реформи трябва да се правят от едно правителство, което е овластено от хората, т.е. избрано на избори, а това правителство не е и видимо не може да направи такава стъпка. Другото нещо, по-важното е, че този план е свързан с проекти. Ако стандартните проекти, които не са кой знае каква работа, не могат да бъдат усвоявани като средства, кое ви гарантира, че онези проекти, които са предвидени в този план, ще бъдат усвоени? Т.е. нищо. Аз не мисля, че има кой знае каква голяма готовност в момента за усвояване на тези средства. И ако някой много
говори, че е абсолютно необходимо. Изпуснали сме сроковете. Според мен кажете, това по-скоро е политическо. Не сме изпуснали сроковете, ли казвам? Не, тоест, лошо е, че отново показваме, че нямаме капацитет. А сроковете? Като няма проекти и няма кой знае каква готовност. А губим какво значение има дали сме го внесли този план? А губим ли нещо това? Не. Има ли страни, момента, които вече така са напреднали, че си харчат паричките? Както казват много политици. Ами не мога да ви кажа точно в момента, защото все още финансирането на самия план мисля, че не е уредено. Тоест едва преди две седмици или три се случи нещо. Тоест взеха страните решение да почнат да правят емисия от ценни книжа, така че да финансират този план. Тоест, така че не сме загубили. В момента нямам точна информация. Не сме загубили, обаче проблемът е в самия план, че той не е визионерски, както е модерно да се не казва. Не е въпрос само визионерски. Този план е част от нещо. Нали, представете си един голям кръг, в който вие знаете какво правите в различните области и този план просто допълва една малка част от средствата, които са необходими. Тоест, ако вие нямате достатъчно, просто той допълва така, че да ви даде буст, т.е. да може да ускорите процесите, ако знаете какво правите. Ако не знаете какво правите с този и без този план, нещата няма значение. Няма значение. Друга важна тема. А сякаш се получи едно разколебаване, защото по отношение на замяната на левовете с евро, което трябваше да стане 24-та година, нали? Дано да стане. Дано да стане, казвате. Но вие чухте, че служебният финансов министър Асен Василев каза, че трябва да още по-добре да обмислим, още по-добре да погледнем нещата. И други бла-бла. Защо бла-бла? Нищото е бла-бла. Е как да скачаме в тъмното? Ми не, ние от високо скачаме и направо, 24-та година. Извинявайте, ма България вече колко години? Още 2003-та година. Има ясна. Между това е областта, в която, за разлика от другите области, България има ясна позиция. Мисля, че 2003 година беше това, което подписа Министерство на финансите и Българската народна банка като стратегически документ, който казва, че ние имаме цел и тази цел е да влезем в еврозоната след присъединяването към Европейския съюз. Това беше доста преди да изобщо да е ясно, че ще влезем в страната. След това, още 2007 година, веднага след влизането, направихме първи опит да влезем в RM2 или така наречената чакалня на еврото, макар че аз не обичам. Добре, добутахме до някъде, да се случи, вече имаме колебаване. Мине, има си едни хора, които са си противници, които имат друга визия. Въпроса, поставянето на въпроса за еврото е към какво принадлежиш. Тоест, отдавна въпроса за еврото не е технически или експертен въпрос. Той остана и в момента основно е политически въпрос и това е как ние се самоопределяме. Към кои? От коя страна взимаме? Ние сме с центъра на Европа, движим се с тях, имаме общи ценности. И обща валута. Да, и това, което каза, между другото, то много е базата, е това, което госпожа Йончева преди мен каза. Като какъв се определяш, какво правиш, какво допускаш, кое е лошо за теб, кое е добро. Но еврото, сега общо взето, ние разбрах, цивилизационен избор, както казваше да, президента така. Стоянов на времето. Да, обаче, ето сега четох анализи, че инфлацията и въобще поскъпването и тези трусове, кои енергийния шок, на практика ще забавят и технически България да премине към еврото през 24-та година. Всичко е въпрос на управление и умение. Тоест, ако не умееш да управляваш нещата, ще имаш проблеми. А можеш ли да управляваш инфлацията? Поскъпването на газа в световен мащаб? Значи, енергийният шок у нас, можеш ли? Може ли човек? Значи, тези проблеми се случват и в Западна Европа, и в Щатите, не само в България. Те са си с евро. Да, а на нас ни предстои път. Те показателите са спрямо техните показатели. Тоест, когато ние се движим и нещата са в контролируеми граници, както при тях, няма проблем, защото ние изпълняваме критерии. При тях инфлацията също се вдига, тоест нашата инфлационна цел също се променя. Същото нещо е и за лихвените проценти и така нататък. Така че от тази гледна това е движеща цел. Тоест, ние се стремим да се адаптираме към нещата. Но не бива, т.е. въпрос на управление, как ти няма да допуснеш твоите отклонения и пораженията да бъдат по-големи. Това е показване на капацитет, възможност да управляваш процеса, да разбираш в край на краищата какво правиш. Добре, ето сега. Смятате ли, че това, което беше се случи с актуализацията на бюджета, е разбиране за процеса?
за инфлация. Е, как всички много са щастливи. Всяка партия твърди, че тя го е предизвикала това. И как да ви кажа... Всяка партия, този бюджет е гордост. Това е знаме на всяка да си партия гордо сега. Това, че имаш огън, т.е. ако приличим инфлацията на един огън, който тлее, и ти да отидеш и да го полееш с бензин, и да си много горд от това, че си бориш инфлацията с бензин. Е, защо? Ами, а как, защото... А как щяха да преживеят пенсионерите? Това, което се случи, общо взето е помпане на инфлация. За съжаление, когато има инфлация и политиката, която и решенията трябва да се вземат, те са много непопулярни. Това е свиване на дефицитите, а не разширяването на тези дефицити. И между другото, знаете ли колко процента... Към финала процента, сме, да, само да ви кажа. Колко процента според вас ще нараснат пенсиите, ако се случи тази актуализация? 91% минималната пенсия ще нарасне. БВП е нараснало със 7% за същия период, говоря спрямо 2019 година. Всъщност ние помпаме инфлация по този начин с тази политика, а не намаляваме инфлацията. И когато тя се ускори тази инфлация, вече тогава ще имаме с вързани ръце, защото тези неща ще се отразят и на икономиката, и на другите процеси. И сега тези, които искат да дадат, това е като книжките за индианците на времето, т.е. искаш много да дадеш на някой. А всъщност му взимаш, защото скрито му го взимаш, т.е. преразпределяш и отзад, не правиш честната неща. Не заставаш и не казваш, че ние в момента имаме опасност, ние трябва да направим така, че тази инфлация да не гори икономиката. Много благодаря за този анализ. Благодаря. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна събота и неделя до понеделник.